Здравейте. Ако искате, оценете застрашава ли изкуствения интелект работните ви места. Знаете как да гласувате, гледате ли лице в лице, а първият ми гост днес е социалният министр Иванка Шалапатова. Здравейте, госпожо Шалапатова! Привет! Какво се случва с онова детенце в Пловдив, чието родители, по-точно майката, доколкото разбрах и нейния приятел, са го обезобразили и са го малтретирали? Да, това, което се случва е детето е настанено в сигурна грижа. Всъщност това, е възможност, това са възможностите и отговорностите на социалната система. Веднага след като е получен сигнала и е предприета мярката полицейска закрила, искам да благодаря за бързата намеса на колегите от МВР. Разбира се, социалната служба е предприяла извеждането на детето, тъй като със сигурност това е среда, която а, не е сигурна за детето. Детето е изведено в център за настаняване от семейен тип. Там се отглежда от специалисти. Които посечени на устоятелствата аз познавам, грижата наистина е добра, детето ще бъде и с други деца в една добра среда. Това, което реално мога да кажа е, че това, което тук нататък стои пред детето, е цялост. За... Точно това се чудя какво следва. Добре, сега е приотено и вероятно малко ще бъде утешено, ако това е възможно, но след това. Точно това е голямото предизвикателство, когато насилието върху деца се упражнява в родното семейство. И тук искам да кажа, че за жалост това е тренд. Тоест, в повечето от случаите, които стигат до държавните институции на насилие на деца, насилието се упражнява от семейната среда. За това аз бих искала да кажа като социален министр, че със сигурност трябва да имаме нулева толерантност към насилието, особено върху деца. И второ, със сигурност трябва да направим всичко възможно а, насилниците да си понесат отговорността. Да, ние имаме и социални подходи за работа с насилниците, тъй като научните данни са категорични, че в повечето от случаите те самите като деца са били малтретирани. Така че ние имаме и отговорност към това, но трябва да не допускаме такова жестоко насилие над българските деца, защото а, това наистина лишава тяхната възможност да реализират своя пълен потенциал. Детето е в сигурна грижа в момента. Нашия приоритет е реално да помогнем с терапевтична помощ на детето, за да може да. Преодолее травмите, или поне а, да може да разбере, че може да бъде обичано и да живее в среда. И сега насилие. там ще го разбере. Там ще го разбере, Такаме? вероятно. А след това? След година? След две? Подхода ни ще бъде да преценим къде детето ще живее по-добре. Очевидно е, че майката ще трябва да положи много усилия да не допуска това насилие. А, бащата на детето а, също е много добра опция за това дете, въпреки, че до сега той е бил в докол, чужбина. Да, той живее в чужбина, да, майката живее е с приятеля си. е за детето. Винаги а, ние търсим най-добрия интерес на детето. Тоест, едина, варианта едина, да бъде дадено на бащата съществува. Винаги... Ако бащата го поиска, разбира се. Точно така, но и ако има капацитет да полага качествени грижи за детето, винаги в най-добър интерес е на детето първо да изчерпим родното семейство, било то и да са разделени родителите, все пак те имат природна връзка с детето. Ако това не е възможно, а, по линия на нашото законодателство, така са и международните стандарти, винаги се търсят ресурсите на близки и на роднини и в крайна сметка може и на приемно семейство, където ако поведението, говоря чисто принципно народните родители, продължава да бъде агресивно и има риск от малтретиране, то детето може да бъде и в приемно семейство до навършване на пълнолети. Всъщност това е една от сферите, в която и аз и моя екип работим за подкрепа именно на качествената грижа при близки роднини и при приемни родители. Патова, а майката има ли ментални отклонения? Приятели имат ли ментални отклонения? Защото да, да обезобразиш родното си дете и детето на приятелката си, не ми звучи много, като Ох. да си съвсем вред. А, може да се направи такова допускане, но аз все още нямам пълен анализ на състоянието на майката и на мъжа, с който тя е съжителствала, но сте права, че може да се допусне понякога и ментални увреждания и затруднения. За жалост понякога преживявания и в ранното детство на възрастните хора водят до агресивно поведение. Мен лично ме смути факта, че от края на ноември това дете е спряло да посещава детска градина, а ние получаваме сигнал едва след като насилието вече се е случило. Тоест, отново бих искала да кажа. Нулева толерантност и превенция Какво на насилие. Какво означава това? Нулева това толерант... означава, че... Видите ли, че бият дете? Добре. Ако едно дете отсъства от детската градина, учителката, какво трябва да направи? Веднага Казайте... трябва да сигнализира в социалната служба. Или Отсъстви... да звъне на родителите, или то няма смисъл. Може да звъне на родителите, когато види безотговорно отношение, липса въобще на ангажираност, те не идват в детската градина, не водят разговор по линия на това, защо детето отсъства. Веднага трябва да сигнализира служба. Види ли служба. учител, дали в детската градина, или в началните, или които да било класове, че детето отсъства повече от известно време, трябва да сигнализира, да бъде проверено къде е това дете и какво се случва с нея. Точно така. Ако учителя няма време да отиде и да посети домашната среда, нека да подаде сигнал към социалната служба, тъй като социалните работници в нашите структури веднага могат да направят домашно посещение. И трябва да ви кажа, че в такива случаи добра ранна намеса ние можем да предотвратим такова тежко насилие. Това, понеже това е огромно извращение, Каквито и неща да си говорим, да травми от детството, от миналото, от предишни животи, от нови животи, това си абсолютно извращение. Какво преди, предвижда нашето законодателство за родител, който обезобразява собственото си дете? Вижте, органите те първа ще се произнесат. А, точно в този случай, какви наказания ще бъдат наложени и на майката, и на бащата? Аз бих искала да кажа, че органите трябва да бъдат безкомпромисни. И е време в България да знаем, че всяко насилие не остава безнаказано, първо, и второ, всички институции и обществото, ако алармираме рано и се намесим рано, ние можем да спасим децата от а, такава жестокост. Сега а, няколко въпроса, свързани вече с конкретната сфера, с която се занимавате. Вие чухте а, как опозицията и някои други така ам, критици на така наречения Шенген по въздух и вода, твърдят, че ние сме поели някакви ангажименти за приемане на повече мигранти. Това от една страна. От друга страна БСП армира, а, че има издадени така някакви указания за нова реорганизация на социалната ни система, така че мигрантите да бъдат интегрирани. Вие ангажирана ли сте с подобно нещо? Казали ли са ви да променяте някакви правила, така че евентуално идване на мигранти а, да да могат да се интегрират по нов начин, не по този, по който до сега се е случвало. Нямам никаква представа, кой е дал такива нареждания. В случая аз не съм давала такива нареждания. Да, да, за на вас ли, ли че трябва да се система? променя не. социалните да. начина, по който се интегрират, социалните плащания, помощи към хора, които са мигранти у нас? Вижте, ние имаме подобряване цялостно на нашата политика към беженците, които в момента са на територията на България и това е абсолютно нормално, защото първата вълна беженци, особ от на разселените лица, те бяха с че тази жестока война ще приключи рано, те ще бъдат за кратко в България. Сега ние آ, правим всичко възможно да устроим на пазара на труда тези хора, за техните деца да предоставим достъп така, както и по закон трябва до да. всички възможности за дневна грижа, терапевтична грижа и така нататък. Тоест ние изпълняваме всички ангажименти, които са и по законодателство в България, и по международните договорки. Няма нищо ексклузивно и мисля, че е абсолютно а, нормално гражданите да се всушват в посланията на Министерски съвет, защото оттам и аз питам, Защото специално информация. към вас беше отправено, имам предвид, системата на социална грижа към мигрантите за увеличаване на заплащането за училище и проче. При вас няма нищо. Ново свързано няма... с приемането ни в Шенген по въздух и вода. Преди всичко искам да кажа, че няма а, такива <сък> поети ангажименти. Нека хората да не се подвеждат от такива а, фалшиви новини, би казвала. Те само създават и нагнетяват напрежение. България изпълнява поетите си ангажименти, които са а, поети още преди присъединяването ни към шенгенското пространство. Те са свързани с най-добрата грижа за всички хора, които търсят убежище в България, за всички деца които по закон трябва да получат качествена грижа. Единственото нещо което е наш приоритет е, а, както вече казах, предоставянето на достъп до пазара на труда, приобщаването им към социалния към културния живот в страната, предоставянето на достъп на децата до качествена дневна грижа, така както Разбрах. по закон се изисква. Тоест идеята, това което исках да разбера, има ли нещо извънредно и ново след приемането. Ни казвате, не? Не, в социалната Добре. сфера не. И сега, а, една тревожна новина, може да кажем, от Международния валутен фонд. Лично Кристалина Георгиева я съобщи, че изкуственият интелект може колко процента, да, до 60% от работните места да бъдат взети от изкуствен интелект. Мнозина ще останат на, така да се каже, на улицата и без работа. Разбира се, тук не знам хубава ли лоша новина за страните с ниски доходи. Новите технологии ще засегнат едва 26%. Ние в коя категория сме тези, които 60% ще бъдат на на пазара на труда или тези, които 26% ще бъдат на пазара на труда? Знаете ли, като лидер, който почти 30 години е в социалната система работи, съм свикнала винаги да анализирам с данни подобни новини от, възмо... от страната на възможностите, които тези новини ни дават. Така че в този случай, да, всъщност знака, който дава Кристалина Георгиева е за негативните импликации, но с цел всички лидери да подготвим нашата система, нашия пазар на труда, така че по-скоро да се възползваме от възможностите и да минимизираме рисковете. Това е политиката на екипа на Министерство на труда и социалната политика, между другото и на екипа и на Министерство на иновациите и растежа, Министерство на економиката, защото заедно нашата цела е по-скоро да инвестираме в повишаването на квалификацията, преквалификацията, повишаването на дигиталните компетенции, които вие знаете, че в България са на едно изключително ниско ниво, така че по-скоро да бъдем партньори на хората и те да бъдат конкурентни в новите ли с някаква, на... някаква програма. Нещо, което да минимизира наистина травматични последици от иначе модерното нещо, наречено изкуствен интелект. Да, всъщност на 21 декември ние обявихме една изключително дълго чакана и доста забавена в интерес на истината а, програма, която със средства по плана за възстановяване и устойчивост ще помогне в рамките на следващите години близо 500 хиляди лица безвъзмезно да бъдат обучени, за да може техните дигитални компетенции да бъдат повишени. Част от тях ще могат даже да се сертифицират, което ще ги направи конкуренцията конкурентно способни. А тази година сме планирали няколко кръгли маси именно с високотехнологичните компании, за да можем да видим при така очакваната автоматизация, при така очакваните иновации с навлизането на изкуствения интелект, особено в сферата на услугите на продуктите, какви са възможностите пред пазара на труда и в какви нови компетенции ние можем да обучим българската... Началото ли българската сме на това усилие? А и, и това знание или вече има нещо конкретно. А, мисля, че не сме в началото, защото аз вече водих разговори с а, водещи IT компании. Те имат доста добра практика. Тази година ще обединим усилия, така че а, наистина да подготвим а, самата среда. Аз а, искам да кажа, че и с а, всички мои колеги, социалните министри в Европейския съюз а, залагаме много мерки в следващите години на такова международно сътрудничество, че при навлизането на изкуствения интелект, ние все пак да имаме защита на труда на хората. Как да имаме... може да стане тази защита. Те се обсъжда. Т.е. Такива, тоест, а, въздействието на навлизането на изкуствения интелект и рисковете върху сигурността на хората на работното място, но ние като отговорни министри, разбира се, се грижим за това да няма риска и да има защита и на неприкосновеността на хората и безопасност на работното място, защото това е изключително важно. Сега, ние в коя категория сме попитах ви с ниски доходи, които само 26 с ниски доходи. Разбира се, че България е с ниски доходи. Аз за това се очудих много, когато водихме разговорите Добре, за увеличаването на минимална да хората Може да са ни ниски доходите, но поне само 26% от хората ще бъдат засегнати. Но пък имаме възможност, ако мобилизираме и себе си като хора и наистина се възползваме от възможностите за обучение, наистина да преодолеем предизвикателството и в същото време наистина да използваме мъдро възможностите, които ни дава навлизането на, влизането на сега, покрай тази ротация и тази иновация, наречена ротация, не коалиция да. с глобка и така нататък, се случват странни неща. Да питаме министрите на, примерно, на петия или на четвъртия месец, откакто са встъпили, да направят нещо като равносметка. Mm -hmm. Да, може ли да кажете три неща, които вие свършихте, и които може да би са част от някаква реформа, която е заявила, заявил кабинет. Да, може би първото нещо, с което ние се гордаем е, че успяхме да ам, наваксаме с времето, както се казва, защото някои от реформите бяха забавени. Ще дам няколко а, примера. А, да кажем, България над 5 години е без стратегия за детето, което означава, че ние нямаме стратегическа обединена национална цел, свързана с детското благосостояние. Ние започнахме и предаването с тази тревожна тема. Също така години наред. Тоест, вие работите по такава стратегия. Стратегията ще бъде в, до средата на тази година вече факт. Аз изключително много разчитам на а, народните представители и на това наистина този път да демонстрираме, че имаме политическа воля България да не бъде страна без стратегически документ, свързан с децата. Това част ли от битката срещу демографската катастрофа? Разбира се, няма как да има демографско развитие без да имаме деца, без да имаме млади хора, които остават в България, които виждат смисъл да реализират своят потенциал тук. Втората сфера, която разгръщаме, това е стратегията хората в социалната система, тъй като това са хора, които работят в много лоши условия, в тези условия не е инвестирано години наред, с много ниски възнаграждения, а ето очакваме в такива кризисни случаи това да бъдат компетентни, мотивирани партньори, най-вече на децата, на жени, жертви на насилие, на хора в уязвимо положение. Така че до края на месец януари ще приключи общественото обсъждане на първата порода си стратегия, посветена на хората в социалната сфера. Какво означава с това? това се а, защото аз съм влизала в няколко офиса на хората, които се занимават в социалната сфера, то е толкова не, не, неприятно и толкова старомодно и толкова ужасно, че тези хора не знам колко могат да бъдат вдъхновени а, да помагат на другите след като те са потиснати. Абсолютно тоест, сте прави. тоест, в тази стратегия ще се включи ли да се подобри мястото на което ще работят, заплащането им, което също е много важно. Точно така, в стратегията има няколко основни цели, условията на труд, това е изключително важно, нивото на възнаграждение, както и подкрепата към тези хора, тъй като когато един социален работник изведе дете на 5 годишна възраст, толкова жестоко малтретирано, Вие нали разбирате какво преживява и този човек? Този специалист трябва да има достъп до професионална, емоционална подкрепа. Също така в този човек да се инвестира, за да може да има компетенциите, да бъде добър партньор на детето. Така че именно това е нещо, което с годините, предполагам, колегите преди мен са имали други приоритети, но за мен хората в системата са много важни. Следващото нещо, с което се гордеем е, че до края на този месец ще обновим първия по рода си целенасочен план за инвестиции в ранното детско развитие, именно защото такава политика в България целенасочена няма. Тя се разработи от трите министерства, с което аз също искам да се похваля, защото много често хората казват, като че ли министерствата не си говорят помежду си. И нещо, с което също се гордаем, това е новата политика за социално подпомагане и за съдействие с социални услуги на семейства на деца с увреждания, тъй като към тях ние наистина сме длъжници. Това са няколко линии на равносметка. Какво означава? Да, да, вие споменахте, да, конкретно, какво ще се промени а за родителите и за децата с увреждания, в връзка с това, за което говорихте преди, Майничко? Първото нещо е а, затрудненията в развитието на децата преди да бъдат диагностицирани или веднага след като те бъдат освидетелствани с дадено увреждане, да се случи така наречената ранна интервенция. Това е една подкрепа, която. Какво значи ранна интервенция? Тя трябва да се. Пред... Тоест, това е една цялостна медико-социална подкрепа към детето с терапия, с емоционално съдействие към родителите, с. Ам рехабилитация към детето, която трябва да се случи веднага след раждането, когато се забележат трудности в развитието. А сега как? Това не се случва в България. Кой когато, каквото си Ранната намери, интервенция за подкреп... се случва на няколко места в страната, не е услуга, до която имат доста всички деца. Казвате ли, че трябва да се обедини, да има някакво звено, агенция, някакво нещо, което да може когато детето се окаже с проблем, да подкрепи а или второ да подкрепи детето с медицинска помощ, с рехабилитация, с евентуално място, където то да учи, така че хем да има резултати, хем да не се чувства изостанало в сравнение с другите деца. Точно така, нашия подход е не толкова да се създават нови структури и административна тежест, а напротив, здравната система да бъде по-ефективна в първите медицински грижи за детето, здравната и социалната да предоставим по-качествена грижа за детето в първите години и грижа да бъде реформирана, тъй като вие знаете, че персонал в детските в по-големия си процент е в пенсионна възраст. Тези хора също нямат нужните компетенции. Именно това е една от политиките, за която аз имам много големи надежди. Именно защото, когато рано започнем работата с затруднения в функционирането на едно дете, вероятността ние да компенсираме и то да не развие дълбоки увреждания и дисфункции. По-нататък вече в училищна възраст са много големи. До сега това в България не се е правил в цялата страна. Това трябва да стане достъпна форма на подкрепа за всяко българско дете, още от първите му седмици от живота. Накрая на нашия разговор, предвиждате ли някакви нови форми на социална защита на социално слабите? Ние още нямаме определение за енергийно бедни. Това е ясно. Не знам кога това нещо ще се случи, но така или иначе има много социално слаби хора, включително и енергийно бедни. Има ли някакви нови форми, към които ще се стремите да реализирате тази година? И защо нещо по-богати или по-бедни ще ставаме според вас? А, целта на нашето министерство, както и на целия кабинет в, а, в момента, това е да имаме една развита економика с висока добавена стойност, достойни, високи доходи, а не да бъдем страна, че, която така, е дестинация така, така, за... Така въпроси ще се случи ли? Имаме амбицията да се случи в социалната система. Моята философия винаги е била по-добро социално подпомагане, но и по-ефективни социални услуги, за да може българина да излезне от системата на социалното подпомагане и да живее постоянно в ситуация на уязвимост. И сега на края на нашия разговор да видим как са гласували тези зрители, които пожелаха да участват в нашия хола. Попитахме ги, оценете, застрашава ли изкуствени интелект работните ви места? А... Да, 57% смятат, че са застрашени, 33% не. Все още има оптимизъм. Макар и не съвсем и не голям. Надявам се всички заедно да намерим повече а, основания за оптимизъм, защото, както вече казах, във всички а, неща, които са вече част от нашето човечество, които са нови, ние трябва да търсим повече възможностите и да се мобилизираме за защото да преодолеем Защото те съществуват и трябва да се приспособим. Благодаря ви за този разговор. И аз благодаря. А след много кратките реклами за Конституцията и служебните правителства ще разговарям с Харалам Бянчев, Бив министр на правосъдието и вице в правителството на Софиански.